Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителни ремонти Жоро Исаев. Това е една баня, ново строителство, на която преправихме ВИК-то. Вграден душ на рока, на 2,20 горе ще е питата. Тук отстрани санитарния, който е. Вградена мивка, вградено казанче, втори пласт гипсокартонна куфара, изместване на аспирацията, защото влияше зад старата стена. С такъв тип планки съм го направил, защото окачвачите хлътват назад, като се натиснат. Стената е абсолютно паянтова, вече се вика, е с тия дюбели. 100 на 10. Държи. Има един пояс тук, където е бетонен, в него хванаха малко повече. Значи тук са шпилки, хванато всичко. Тук по същия начин. Казанчето, шпилки, плюс болтове, плюс допълнителни планки сложихме за всеки случай. Тук ще има ниша, на нишата ще има осветление. Осветление е над вградената мивка. Тук ще е контакт отстрани и отгоре окачен таван. Плочките са 60 на 120 и 60 на 60 в комбинация са. Това е за сега от мене. По-натам ще има и видео в по-нататъчния процес от работа.